Да започна. Искам да благодаря на госпожа Драгостинова за тази вечер, в която ни събра, с цялата изложба, която е организирала, и за този малък оазис на култура, красота и духовност, която представлява, която тя се даде в дома Борис Христов. Ето вече виждаме, просто като влеза, мога да кажа, че целият ден, както на всеки от вас, предполагаме на повечето от вас, хаотичен ден, с едно с друго, идваш с малко така тежка стъпка тук, след края на деня. И когато попаднал в дома Борис Христов, когато казах в градината, и изведнъж вече ме обзе това спокойствие, ведрост, излъчване, усещане, което се засилва, защото от мен, когато изчакахме тук и направих спорта добре, защото спокойно и след разговорите имаше и време, както всеки от вас предполагам, да съзерцаваме отдалеч тези творби на Деян Петров, да видим големите хроматични маси, да видим играта на формите, защото да се оставим, защото аз се оставих да влязат в една или друга степен в мен, и след това да отделни детайли привличат вниманието ми, желание да проникна, да вляза, да видя мизансцена, да разбера този малко загадъчен сюжет, да диалогизирам в някаква степен с картината, да разбера от една страна какво е с тези три творби, да разбера какво е, доколкото мога, разбира се, тяхното значение. От една страна, тяхното значение е това, за това може би ще говорим, което самия Деян искал да вложи в тях. Намерението на автора е едно. От друга страна, творбите вече са факт. Те си имат своя собствен живот, своя собствена съдба. Те говорят на всеки един от нас по отделен начин. Значи, от една страна, какво е тяхното значение, такова, каквото бихме могли да се приближим към него, и същевременно какво казват те за всеки един от нас. Това те ни провокират. Можем ли да влезем в тях, да ни говорят? Тук бих казал, още Деян обича очевидно симетриите. Виждаме, това са три триптиха, три големи триптиха с един малък, който е тук. Вяра, надежда и любов. Три число, което свещено число, което преодолява противоположностите на полярностите на едното и на двойката, което от една страна ги съгласува в нещо трето, нещо ново, число, което умножено по 3, например в Божествена комедия на Данте, както го е направил тук и Деян, това е числото на Беатрич, числото на постигна обединението на трите свята, подземния, тукашния и отвъдния свят. Това е числото, в което ние постигаме тази хармония на тялото, ума и духа. В традиционно число на извлекуването, като за това тук ни помогна и прекрасно изпълнение на чудесните танци, на тези вълшебни танци на Бах, на Васил, в което ние постигаме, ние влизаме в едно пространство, бих казал, на синестезията, на всички наши сетива, от една страна да получат това успокояване, същевременно да бъде провокиран и извисен в някаква степен да мине в едно по-друго
измерение нашия дух. Ако се насочим към самите творби на Деян, виждаме, че те очевидно са изисквали дълго време работа. Те не е нещо, което той е правил просто за месец или два. Очевидно се изисквали много дълго време работа. Те изискват и от нас едно дълго, търпеливо, внимателно съзерцание и медитиране, защото в тях се крият от една страна цялата композиция, от друга страна в нея има много детайли, които по никакъв начин не бих казал, че може човек да влезе и да ги види отведнъж и до края. Но такива са били и творбите на основно, от които се е вдъхновил Деян, творбите на Иеронимус Бош. Тук, както е неговата прочута градина на сладите, този голям триптих, който се намира днес в Мадрид, който е правен в началото на 16 век от Бош и за който изкуствоведи, историци, зрители, любители са дали десетки, стотици, безчет интерпретации, без да можем по никакъв начин да ги изчерпим от тях до край. Несъмнено, самият Бош, както и Деян е медитирал дълги години, Бош е живял това, което знаем, той се е познавал с най-големия хуманист на онова време, Еразъм Ротердамски, и несъмнено по един или друг начин е бил повлиян, защото той Еразъм е живял в неговия род така от 3 години и той е бил повлиян от неговите произведения и особено възхвала на глупостта или на глупостта, която откриваме в градините на своите и в много други от неговите творби. Бил е независим, бил е изключил, знаем съвсем малко за него, но знаем, че той не е работил по поръчка, както не работи по поръчка, впрочем сега и Деян, което е било изключително рядко тогава, не толкова рядко сега, но рисковано начинание, защото как да стигне художника до зрителя, съвременното изкуство, за което имаме възможност да говорим с Деян, е свободно изкуство на пръв поглед, но същевременно то си има строго кодифицирани правила. Строго кодифицирани правила на един особен арт, свят на изкуството, грижливо поддържан, охраняван от куратори, галеристи, медии, в който до който си има собствените правила, собствената игра, собствените големи интереси, финансовите, всичко, разбира се. Всичко това някакси е оставало извън подозрението и не е интересувало в конкретния случай Деян, което е възхитително, за което поздравявам, което е смело и дръзко и му пожелавам същевременно и с неговите творби, с малки, както казва Ницше, когато ще видим тук след малко на половината на Средстрастите Христови, все пак големите промени се правят с кълъбови стъпки, с малки стъпки, с самостоятелна и дръзка работа. По същия начин е действал и Бош, когато е правил тази своя загадъчна и толкова фасцинираща творба, която може да видим както казах днес, в целия и ръст. Виждаме, от една страна това ще бъде раят, тясното пано, където се явява раят в една особена форма. Най-поразителното е това розовото
освен палмата, която представлява дървото на живота, има фонтан, от който вдика, който се ражда живота. Има го в оригиналната творба на Бош, има го Бог Отец, но с езика на Исус Христос пред Адам и Ева, без никакво чувство на грях, които играят с него. И същевременно виждаме много и различни животни, някои от тях, които изплуват от този фонтан на живота, птици, странни птици, които летят, и някои от тях дори има една котка, в която винаги ме поразява в творбата на Бош, която носи гордо една мишка в своите в устата си. Тоест и в рая животните са животни. Следват своята природа. Животът живее като поглъща друг живот. Независимо по принцип в Библията не е казано това. Не е казано нищо подобно за рая. Казано е само, че Бог е видял, че това е, след като го е сътворил, че това е добро. Бог не казва, че това е добро и лошо. Той наблюдава живота такъв какъвто е. И след това в голямото пано, припомня съвсем накратко творбата на Бош, ние виждаме едно поразяване, едно голямо множество най-различни фигури, форми, хибридни форми. Много от тях са голи тела в всевъзможни ползи, съвкупления, наслади, весели, игриви, скачащи на коне около фонтана, летящи във въздуха, причудливи форми. И същевременно имаме чувство, че всички те са забързани, всички са дейни, всички са активни, но всичко това не носи сякаш това, което е за нас удовлетворение и наслада, сякаш сме попаднали не толкова в една градина на насладите, а на наслади, които полудяват. Сякаш в една голяма, лично си помислил, в една лудница, и за да видим накрая в третото пано, това може би, това е, би казал един моралист, ако го погледнем, това е лудостта на чадата Адамови и Евини след грехопадението. Може би няма грехопадение, не го показва това. Може би това е човешката участ, такава каквато я вижда Бог. След това виждаме в Ада, където сякаш е логичният край на цялата тази безмерна наслада и лудост с най-големи, най-различни мъчения, където е там музиката е предмет на мъчение. Ако видите, има много музикални инструменти, които служат като инструменти на мъченията. Имаме и тази загадъчна, която виждаме детето, образа на детето, има една най-загадъчната и фасциниращия вид при Бож и един страничен поглед на глава и върху нея, когато танцуват, сякаш това е самия, бих казал, самия художник. И всичко това в една или друга степен, ако влезем, ако търсим, ние бихме могли да разгадаваме значенията, но съзнаваме, че колкото повече се опитваме да ги разгадаваме, толкова повече се изгубваме в тях. Докато толкова повече, тъй като живеем в друго време, това е важно и за разбирането на това, което е направил Деян, живеем в друго време, в което ключът към значенията, смислите, игрите, които са давали по времето на Бож, началото на 16 век, при повече от 5 века, вече е безвъзвратно загубен.
вече е безвъзвратно загубен. Той може би е бил загубен още тогава. Може би още тогава, както в Божието и просто е искал зрителят със същия този смях, със същата тази наслада, както героите, както не фигурите, персонажите, които играят в тази градина на удоволствията, да признае, да разбере, че не разбира, че няма да разбира, да се изгуби и пропадне в тези области. Може и да си построи свои собствени категории и значения. Деян не се е изгубил, не е искал да се изгуби до край. Това, което лично мен ме порази, разбира се, предполагам много и вие, когато сте гледали тази творба, това са мечетата. Мечетата, които запълват, изместват всички тези голи тела на Бог. Защо мечетата? Най-раз се запитах, мисля, откакто видях работата на Деян, не твърдя, че имам отговор. По времето на Бож, още по времето на Бож, мечката е била и изобщо това е най-разпространеният образ в нашата европейска митология и фолклор. Най-много се идея винаги мечката е била така наречена, както се нарича на латински мала бестия, злия, лошия звяр. Тя е била този, който е влизал тогава в дългите, още от древността, през средновековието, в много тесни, но винаги насилствени и плътски отношения с човек. Голямата легенда, мит, приказка за косматия, големия космат звяр и красавицата, от която се родили много царските родове. Например, и така човекът е ставал постепенно човек, всеки не казват всички тези митове, когато е успявал на този най-голям звяр по европейските гори да го доминира, да господства от него, да го владее, да го усмее, да го превърне в циркова забава. И още по мое детство имаше имаше мечките, които се водеха по мегданите и караха да танцуват справене на два крака. Всичко това, цялото това наследство се променя изненадващо в началото на 20 век. Когато един американски президент, Теодор Рузвелт, отишъл един ден на лов, искал да убие и видял една мечка, изправена пред него, и се отказал да я убие. Изпитал жалко нея. Отказал се да я убие и много писали тогава за благородството. Той бил ексцентричен, странен президент, но по-скоро останал с добро в историята. Не знаем, и сега имаме ексцентричен американски президент, но съвсем друг тип. Но тогава на един дребен търговец му дошло на ум да направи едно плюшено мече от мечката, която спасил Рузвелт. И тъй като е искал Теодор, и кръстили Теди Биер. И оттам идва. И това станало, и през 20 век това става най-популярната играчка в начало, благодарение на името и свързаната с презенцията, и го забравили целият това. Но това станало любимата играчка на децата. Любима играчка, която в някаква степен беше стигнала лично в моето детство. Нямаше плюшени мечета, но имаше мечопух.
нали, да го кажа. Но за много от децата и сега се вижда, това е образа, това е играчката, която детето може да мачка, може да издевателства, може да носи навсякъде, може да прави всичко каквото иска с нея. Също време това е неговия най-добър спътник. Нали, тя е винаги с него, може да я носи навсякъде. Тя е неговия компаньон, неговият другарче. С нея той се споделя всичко и така постепенно започва да чрез това мече да овладява света, себе си, да има този, така както го наричат психолозите, един преходен обект между него и света. Да успява да общува със света и да запълва и липсата на своите родители, най-вече на своята майка. Ключов обект за израстване, което остава и в една и на друга степен в нашата реалност, когато имаме нужда от подобна игра, ние играем с подобен вид плюшени момчета, които с подобен вид играчки, които се появяват, когато се появява играчката, не знам, може би и Деян доста по-младо поколение е имал също играчка плюшено момче, може да се изпера от нея, той ще ви каже, може от друга да е дошло. Но това, което е най-поразително е, че имаме безчет. Не, те не са безчет, те са краен брой, но ние не можем да ги преброим, колкото са телата. При Бош имаме толкова мечета, което лично на мен ми напомни за това, че така, което бихме могли да го наречем другия момент в нашето израстване, в нашето ставане, е така наречения, това, което бихме могли да кажем, е, че ние не само имаме тази играчка, но когато видите деца в детската градина, например, когато сме били и ние в детската градина, ние не се интересуваме, детето не се интересува толкова от собствената си играчка, колкото от плюшеното мече на своето другарче, от неговото желание. Той желае играчката на другото дете, защото това е, бих казал, желание на желанието. Харесва му повече неговата играчка. Започва да подражава на другото и всички ние подражаваме по този един начин едни на други. Започваме да се подражаваме с край на краища, имайки едни и същи играчки. Започва се и това не е добре. Това поражда в тази това наше подражание на желанието на другите, това желание да имаме това, което другите имат, което в крайна сметка не е друго, а същата играчка, която ние имаме и която ни показва някакси според мен Деян в своята градина, в своите, това поражда съперничество, това поражда ревност, това поражда конфликти между нас, които движат обществото ни и превръщат тази градина на насладите, в която би трябвало да бъде нашия живот, в нещо доста по-различно, доста по-ново, но доста по-конфликтно. Така Деян, лично за мен, установи връзка между картината на Бош и нашето време, нашата реалност, виждайки я с образи и символи, които идват много отдалеч и които се приближават, като ги приближава към нас и нашето визуално време. Разбира се, най-същественото във всичко това е въздействието на тези визуални образи, които той е целял към нас. И ако мина с няколко думи, съм накратко и към централното пано. Централното и най-поразителното не от тези трите триптиха, най-въздействащия
казал нещо на мен, силно въздейства в една или друга степен, той не принася, отново инспирирайки се от Бош, инспирирайки се от Ван дер Лайден, той не принася на планината, на Върховната планина, която вижда отгоре. И която вижда отгоре планината и в нея той полага страстите Христови, страданието на Христос. Един смел ход, в който тази сцена изисква от нас известно усилие да я разберем и да я разгадаем, но преди всичко изисква от нас да се изключим на тази планина, която в край краща погледната отгоре, планината винаги е символизирала едно изкачване, издигане на нашия дух. На нашия дух е по вертикалната ос на света. Планината е мястото, върхът, тук са планинските върхове, са мястото, където небето докосва земята, където ние общуваме с най-възвишеното и върховното, което ни е дадено на тази земя. Ако я погледнем отгоре, както е погледнал от Деян, ние я виждаме, че тя е свързана и с дървото, бихме казали в големите мифологии, но не знам Деян дали го е мислил точно така, няма никакво значение. Казах, че е едно за мен намерението на автора, това, което го е правил, други са намеренията на самата творба. Трети са реакциите на всеки един от нас. Нали? Но тук ние можем да го видим, постепенно това се разширява и това е като едно гигантско дърво, чието корени са в небето. И които постепенно се разтварят надолу. Това е големия символ на космическото дърво. И сред този пейзаж, когато започваме да се вглеждаме, виждаме, освен ясно отчетливите фигури от раждането на Исус, на делата с младенеца, до неговото страдание, носенето на кръста, бичуването, увенчаването с странния дарец, накрая пиетата, ние виждаме това, което нас озадачава. От една страна виждаме отново три фигури. Тук са статуите сред книгите на философите, на Сократ, Платон, Аристотел. Виждаме след това тези, следователно и нашия опит да овладеем с разум. Казах, че тук винаги имаме усилието на тялото, духа и разума в тези тялото, бих казал, това, което въздейства върху нашите сетива, това, което се опитваме да овладеем с нашия ум и това, което освобождава досега ни с реалното произведение на изкуството, самопроизведение на изкуството, тези на Деян, на нашия дух. Виждаме ги тях, виждаме ги сред купа книги, виждаме след това, когато се приближим и разгледаме по-внимателно образите, виждаме образите на Ницше, на Юнг, на Франсис Бейкън, съвременният художник Франсис Бейкън. Почваме да се питаме какво правят те тук. Когато говорим за Ницше, веднага се сещаме, че Ницше, отваряйки, ако отворим неговото тъй рече Заратустра, Ницше казва, че Заратустра, неговия голям герой, е прекарал 10 години в планината, откъдето се приготвя да слезе, за да даде своето голямо послание, както е смятал Ницше на хората,
самия Ницше бил голям любител, голям планинар, както ми каза и Деян, че той самия е голям планинар, и е получил своето голямо откровение в планината, когато му се явява тайната на откровението на вечното завръщане. Но особено не можем да го сложим, когато Деян е разположил страстите, Христове страданието и пиетата в третия панел. Не може да не го свържем с смъртта на Бога, която Ницше провъзгласява с устата на безумеца в веселата наука. Тези безумци, всички ние, тези, които играят в другия триптих. И тук смъртта на Бога отново опеква сред нас, когато се гледаме по-внимателно сред тези планини, виждаме и отново животни. Отново животни, отново свирепи животни, вълци. Вълкът символ също на злото, на дълго време демоничен звяр, дори само ако се помислим в Божествена комедия на Данте, именно вълчица спира Данте да стигне до заветния хълм. Виждаме също така тук виждаме не само вълци, виждаме много от тези монахини и други, които са с овчи глави. Питаме се, дали вълците, дали това е израз на тяхната природа, на някакви осмислени образи, които носят, или пък, както Исаи казва, че ще дойде, предсказват един момент, защото много от тези вълци са кротки и не предвият, че вълкът и ягнето ще съжителстват заедно. Но така или иначе, това са безпокоящи образи, които по-скоро не насочват към Бейкън, Франсис Бейкън, който е прочут своите разпятия, в които показва, че е разпървато стига до там, разголва до така степен, разпада тялото, че то стига до живота, буквално до кланницата. До това как е разфасовано месото и как стават само костите, гръбнака и цялата свирепост на разпъването и деформирането на образите. Деформиране на образите, което не прави Деян, доста това за каква е по-точно и по-дълбоката му връзка с неговата, с Бейкън, която е малко загадъчна, признавам за мен. Виждаме също така и централния образ, който е образа на психоаналитика, дълбинния психолог Юнг, който държи, който е в образ на свещенослужител, жрец, който държи и отпред е неговата червена книга. Червената книга Юнг, когато е имал една голяма своя духовна криза причинена от скъсването с Фройд през 13-14 година, тогава му се появяват и нестранни видения и сънища, които той започва да записва в тази червена книга, която първоначално е била черна, но след това в продължение на повече от 20 години преписва своите сънища, своите видения с калиграфски почерк и прави едни много особени картини, които след това в един голям формат, в едно голямо фолио,
ги подшива с червена кожа и това дава тази червена книга, която не публикува, не издава до смъртта си и тя е издадена от Любващо. Той умира 1961 година, тя е издадена 2009 година. Тоест 50 години, близо 50 години след смъртта му, в която ние откриваме с цялата тази дълбока образност, защото в нея Ницше Юнг слиза надълбоко в своето несъзнавано, но той не открива собствените си комплекси, които бихме могли да открием, като говори за дори при Бог. Той открива с много фигури, много странни образи, случки, истории, които сега не е момента да разказваме и да се връщаме, които да подаваме, но той открива дълбоката история на човешкия род в фигури. Открива големите фигури на колективното несъзнавано. Среща се с своята сянка. Същественото в случая ми се струва, че това е възпламенило въображението, визуалното въображение на Деян. Не знам, Деян, ви да гледахте самата голяма книга с образите и калиграфството и да просто четахте обикновеното издание Джонното, което... Имам съм възможност онлайн да я разгледам. Онлайн да сте я разгледали, да. Но се лечи, че това по някакъв начин е възпламенило неговото въображение и от които бих казал, в някаква степен и ключа, скрития ключ, за който той може да ни каже, ако иска някаква думи към неговите творби. И накрая ние завършваме с последната творба, която в някаква степен е и всяка от тях носи изненада, изисква разгледаване, поразява визуално и в нея постепенно след тези големи маси. Трябва да се гледат от различни страни. Ето, например, има детайли, които поразяват. Тук поразява, особено поразява дясното пано, тази светлина, която лично на мене не се струваше, в горния десен ъгъл, не се струваше като някакъв вид аура, която се излъчва от самата пламена. Когато се приближиш, виждаш и се питаш дали това не е спътник или самолет, някои спътниците на мисля, да речем. Които, защото когато гледаме вече звездното небе, ние не знаем звезди да виждаме или спътници. Тези, които блестят по-ярки. Така той става тази връзка с нас, с съвременността. По същия начин е тук. Когато гората, виждаме с нейната буйна, пишна зелена, град на фантастика и дългодишна говоря между синия, зеления, кафелия, цвета на четата, но тази буйна, пишна гора в голямото европейско и въобще управляемо, това, което се е тъжало в филм, винаги се е свързвала издигането на плана по вертикала на духа, винаги в някаква степен се е свързвало с мъжкото начало. Естествено. Тук гората с нейна пишна зеленина, с буйната растителност, която расте, винаги се е свързвала с великата майка, с плодородието, с вечната женственост и пораждането на пораждането на духа, с тези, същевременно с тези плътни веста, зелени веста с светосенките, с сенките, тя пречи на естествена, слънчева, силна светлината на духа да проникне
върху и винаги остава едно загадъчно, тайнствено, плашещо място. Гората винаги е била място на тайни изкушения, странни, необитани страсти, странни случки. Ние виждаме, че именно в тази изключително непривична и захранваща място, отново е разположил полагането на време на различни сцени от селската история, от сега сме и в месеца на Великия пост, от Подходящото, медитирано върху тях, в тяхното значение днес, ние виждаме, че той ги е разположил тук, особено в централното пано, полагането в гроба и тук явяването на Христос пред Мария Магдалена или от другия край на платното, всичко започва. Тук е древната с младенеца, тук е още преди това Боговещение. А ние знаем в старите традиции, че Боговещение, което сега ще празнуваме на 25 март, това е в този ден се смята през средновековието, дълго време в християнството, до промяната на календарите и новите начини на изчисление. На този ден е бил сътворен света с сътворена в датата, т.е. Христос се въплъщава, за да изкупи техния грях. На този ден те също са грешили и са били след 6 часа прекарани в земния рай. Земния рай се представя точно по този начин, по една висшна, разумна, разположена на земята. И на този ден те са били прогонени от рая, защото искали да поемат, да познаят да вкусят забранения плод от дървото на зло. Ние виждаме, тук виждаме, дали не започва да гори озерай, виждаме съркалицата, която може да се взема от едно. Виждаме същото, че това голямо дърво, изведнъж вече посечено от друга съркалица и гранделица. Изпитаме дали това не е дървото на живота. Това не е дърво. И това създава в нас едно смущение и безпокойство, което след тези красиви образи и сцени, след цялата тази зелена, тук се гледа много повече, виждаме, че тук това, което се струва да прибияме, когато се вземе отблизо, виждаме кабели. Кабели, които се вият, но не са ли това кабелите, които идват от нашето време, от нашата хипермодерност, които се вият, както се е виела съвкъмната змия. Тоест, идват ли мили, и която е проникнала в Азерайска градина, и вътре цялата градина по един или друг начин с дълбоко на живота започва от там, от градината на Славата Бог, и да свърши, може би, тук. И ето тук, накрая, с това навършва това представянето, мисля, да става твърде дълго, ние виждаме последния, четвъртия триптих, вяра, надежда и любов. Виждаме, че Демон решително и смело е издигнал не само нашия дух на планината, ами направо е взел нашата катедрала, нейния купол, и го е издигнал над облаците, които винаги със своите пречудливи и играещи форми са плашили нашето въображение и същевременно облаците, които винаги в традицията на символите и на образите, винаги от тях се
се явявали, са били било пророците, било Исус, който казва, че ще дойде на облаци в цялата си слава, облаци, които винаги са с дъжда и живота, който носят, са символизирали също така и плодородието на духа. И може би това е реалното, а не долу, това, което постигаме, когато и по време на литургия, когато казва да въздигнем сърцата си, да въздигнем духа си, да минем в новото време. И всичко това трябва да го прави с съвременните образи, които не винаги изискват, както аз да ги разказвам, но които ни въздействат ни по особен начин с своята, бих казал, това са и красиви, забраняващи, фиксиращи образи.